Здравейте, продължаваме. Гледай го мангала, гаден. Не, бам се. Брат, спри. Гледай са, гледай. Гледаш ли нещо? Гледайте двама. Ти къде лево си, бе? Вижте. 25. Сега ще почвам. Гледай са. Аз съм 40. Те ли бе? Гледай, Санди. Колко драко не имаш? Не знам. Аз съм 51. И а ти, брат ми... Тихо. Брат ми е 30. Абе, лягай си. Аз си купувам много дракони. Мисля, аз да им просто да ги ткам, да им дигам левела. Бате, на тебе, кой дракон ти е с най-високия левел? Мен ми е 48 левел. Опа, извиня. Не, беше без диск. То е 15. това е пандата, не знаеш? Пандата. Я ти на телефона? Имах много дърво, Санди. Къде го играш? На компа. И във Фейсбук. Санди, имах много дърво. Върни ми го. Нямам такова. Процака ми го е това на Фейсбук. Процака ми компа. Санди! Какво бе, брат? Имах дърво. Няма дърво. Аз имах. Ами не в мене. Ако ще така не цели, просто не въобще. Стига Кала. Дразниш. Супер. Не, брат, верно. Дразни Кала. Дразни трябва. Аз по-дразни. Сам ти трябва. Офари ходим в някаква мина. Що ми е скучно. Искаш ли да го? Да, намери ли мини такива? Да. Там, къде се спават зомбите. Та долу. Да. Аре. Не. Там не. Аре? Тук наблизо някъде имаш. Дай да ходим. Чай си я правим по кивка, брат. Значи. Аз ще направя. Да си направим и канем. Аз ти направих ран вече. Окей, аз си направя да канем. Я сложи там. Ето е. Чакай, сложи ме в честа, Сам ти кажа ли си? Не. Метна ли ме? Да. Добре, следвай. Беше към пустинята. Да. Не, чакай, стой, на къде ти да? Чакай, къде си? Едно там беше. Да, едно там имаше. Едно да го. Не го взиме, после ще го взема. Ето. Виж надолу. Добре. Ма ни трябва кол. Кол? Честа има ли? Не. Трябваше да го си вземе за... Нищо аре, идвай, сега ще намерим. Аре. Направи да го, бе. Нищо. Аз стига да се го чуна. Тя е 2 сантиметра такова. Видях. Това не видя, бе. Ела тук някъде имаш. Чакай, една там имаше. Да, тя беше пясъчна. Да, ти къде си, бе? В принцип се намерят лесно, ама... Ти къде си? Не знам ти на къде си. Видях. Нещо не си не виждаме хубаво имена. Бате, ти постоянно се телепортваш. Не се телепортвам, просто ти ни е бавен интернета са. И затова... Телепортвам съм се. Ела отиваме в хола, където има интернет и... Ето, ти са се телепортна. Не съм брат. Да, ама така изглежда. Има 8 кол. Бра. Откъде? Често прави кол. И 33 факли. Ти тъпанара! Кой бе, ти бе? Да не съм от твоята рода. Не, какво? Загата бе. Не бе, брат. Не дей така. Имам 60 на факли. Ще ми дадеш и малко. Не мога, чак ще ти става. Още ми половинката в... Аре, тръгваме. Колко да, ти си 6? 37. Аре.
Брат, неудобно не. Не знам. Както се свилината. Брат, ти през дървото ли мина, бе? През дървото. Далата беше мина На през тебе дървото. раснало ли ти е? Да. Къде си ти? Чакай, сега си кажа къде е дървото. Е, тук е дървото. Точно пред теб? Да. Чупих дърво. Да знам за само малко. Едно, Да. отдолу. Да. Аз чупих самплинга. Тук се случва нещо бъгъл. Нали, бе? Това случва се. Бате! Бърнах се. Да. Ма не ми взима кръв. Света, нали? О, аз съм печага и минах през дърво. Нали, бе? То къде беше? Не, брат, ако снимах от моят телефон, бате, ще да направим такова клипче, сега да минаш през стените. Нали, бе? Ма, то на тебе ти се вижда все едно минавам през това, нали? Да, бе. Ти сега си в момента в дървото. Аз съм много така. Я изкопай нещо, да видим. Я изкопай там таклата. Там където съм се бърнал, го изкопай това. Вече не съм бърнал. Той купчето там. Що? Да видим. Пази се. Не можеш ли? Да, как слушах. Сега не мога да мина. Като подскочи. Пази се, брат. Не. Сега се бъгвам. Те виж. Тръгваше ви. Да, махай се. Махай се. Добре, аре тръгваме. Изкопай дървото. То стана някакъв бък тук. Лева, това боска. Кой? Стола ли? Същия. Същия. Добре, има много такива стола. Аре бе, брат, не мога да намеря една шетава мина. Следва на мене, бе. Ето. Чакай се. Ето я пясъчна. Къде си, бе? Отиди до къщата, ще ме видиш. Ясно. Да, ти си на къщата. Оплъжи, брат. Ето ме, бе! Ето те тука. Ти тук що влезе, падна в дупка. Не паднах. Падна. Във водата беше паднал. Аз нямам интернет, бе, брат. Сега спирам. Глей, ти подкачиш като побъркан. Айде, Добре, спирам клипа. Що?